Повече от година живеем в страх и старание за физическо оцеляване. Не, че не е важно, но душите ни останаха самотни. Без изкуство хора ли сме? Нали Бог ни е създал да създаваме, а не да спасяваме света от диваните си вкъщи? Сигурна съм, че творците сред нас успяха да запазят вдъхновението си. Все пак само техният труд няма отрицателен знак. Дали защото сам Господ им е дал таланта, но от тях очакваме да ни възкресят. Трябва ни възкресение. Потърсих творци, които да ми разкажат за Бога, да ми го нарисуват, да ми го изпеят и да ми го обяснят. Първи намерих художниците, разказвачи с линии и цветове. Помолих Вяра Гунева, съпруга й Валентин Георгиев и дъщеря им Ина, всички те и тримата художници, да ми нарисуват Исус. При мен Исус все още е от богочовека повече човека. Тоест, аз общувам с човека Исус, който има най-развит потенциал, към който всеки може от нас да се стреми. Тоест, виждам го като модел на повече човек, отколкото Бог. Художника в 21 век е безсмислено да рисува Исус. Това е все едно да преведеш любовта и да универсализираш. В крайна сметка, ние си представяме по своя образ и подобие нещата. Тоест, нашата проекция формира другото. Следователно, любовта у всеки е различна. Мисля, че последно сме сядали тримата да рисуваме заедно супер отдавна. Супер отдавна, когато сме мокри. Да. Да. Та, че ни правиш смешни портрети, как всяка как изглежда. Да. При мен е, може би пак, да, при мен е случайно новородено. Така че е чистота, може би, не знам. Провокираме. Не си го мислех. Аз нарисувах Твореца, какво мисли, как създава той самия, ето го, Исус. И де-факто ние се задаваме въпроса, докато той го рисува, дали той наистина мисли за него. Защото когато сатирата говори, ти наистина по принцип е трябвало да замълчиш. И въпросът е, рисувайки Исус художника, дали той мисли за него? Да, затова в съвременното изкуство, например, повечето инсталации и перформанси, свързани с възприемането на Исус, всъщност нямат образ човешки, да, за него. По-скоро имат точно бялото платно, затова всеки да може собствения си образ да прехвърли на него и собствената си визия за това. С три рисунки на Исус, като бебе, обградено от любов на Ина, концептуалната форма на Вяра Гунева и сатирата на Валентин Георгиев, в която художник внимава повече за буйчките си, отколкото за образа на Спасителя, тръгвам към залата на филхармонията. Там имаме среща с Андриана Николова, мецосопран в операта. По пътя си мисля дали нашият Бог е пеел, дали се е радвал така, както ние сега. Много съм разсъждавала на тази тема, че всъщност човек търси Исус в болката си и в мъката си, а когато е радостен, е благодарен априори на себе си, на някой, който е най-близко до неговата радост. Но аз си мисля, че може би за Исус това няма никакво значение, защото неговото присъствие, неговата енергия не се определят от моята по-голяма или по-малка вяра. То е нещо константно, което просто човек трябва да се обърне и да е там. Като майката. По някой път детето не иска майка му да е до него и да му досажда, но тя е там. Някъде за затръшнатата врата. Нещо такова си представям. Той пеел ли е? Радвал ли си е, когато е бил човек нашия Бог? Няма логика да не го е правил, тъй като той е Божият син, който 30 години изживява своя земен път, своя човешки живот. И след това, нали, трите години странстване и мисия. Няма логика, когато е бил щастлив, да не искал да запее, защото това е най-чистата радост, поривът да запееш, да подсвирнеш, да изразиш емоцията си по този начин. Освен всичко, пеенето е директното общение с Бога. Гласа възхвалява Бога във всичките му измерения. Музиката наистина е връзката с Бога. Това е нещо, което може да те накара да се изключиш от целия свят и да потърсиш нещо изконно в себе си. Но бих добавил още нещо. Мисля, че Бога се чува в детския смях.
толкова чисто, толкова озарено, толкова непокварено. Някак си се едно, някой ти казва, това е, това е най-важното нещо, това е чистотата и това е свободата. Ти усещаш ли Бога, когато пееш Стабат Матер, примерно? Усещам и ми се струва дори, че направо съм усещала като присъствие, примерно при изпълнението на Бетовен в меса Солемнис. Искам да ви кажа, че просто изпитах буквално като някакъв катарзис. Цялата тази музика, това общение, нали, оркестър, диригент, глас, публика, всички слети в едно, да изразят тази невероятна музика, която е насочена към това общение. За общуването с Бога ни трябва дом. В храма търся учителя, който може да ми припомни най-добре думите на Спасителя и да ми каже къде да открием Исус, къде е Божият дъх. Божият дъх е навсякъде, във всяка трибичка е Божият дъх. Разбира се, изкуството е нещо по-специално. Там има по-специално вдъхновение, по-персонално Божие вдъхновение. Там наистина Бог трябва да хвани ръката. Там трябва наистина да шепти на ухото. Но да не забравяме и друго, че този, на когото шепти в ухото, не трябва да се запушва ухото, не трябва да е глух за Божия шепот, за Божието вдъхновение. Тоест трябва да се вслушва, защото този шепот понякога може да бъде много тих, понякога може да бъде за много кратко време и ти трябва да го уловиш на мига. Така че изкуството е нещо по-специално. И за това той в човешкото общество се ползва с по-специално внимание. Всеки може да го рисува както прецени, защото Христос не идва на земята в името на една раса, но трябва да знаем все пак, че иконите не са портрети, не са фотографии, но ако имаше фотография на, по него време, Исус щеше да бъде изобразен така, както на една фотография, когато ти си бял, изгледаш бял, когато си черен, изгледаш черен, когато си жълт, изгледаш жълт. Можем ли да кажем, че всеки иска Исус за себе си? Той го има за себе си. Той е нормално да го иска, но няма смисъл да го иска неистово, защото той го има. Исус Христос е дошъл за всички. Така че няма нужда от истерични крясъци да крещиш, аз го искам. Ти го имаш. Трябва ни възкресението, за да си припомним, че Бог е живот, творец и е у всеки от нас, защото е любов.